134 години след създаването си, Националната библиотека Кирил и Методий все още може да се похвали с много посетители. Предпочитат ли столичани електронната книга или търсят книжните издания, съхранявани в архивите на библиотеката в центъра на София? Вижте в репортажа на Ива Милорадова. Националната библиотека Свети Кирил и Методий е най-голямата и най-богатата в България. Създадена е веднага след освобождението и в нея се съхраняват над 8 милиона библиотечни документа. Броят на хората, които реално присъстват в библиотеката, намалява, но пък за това посещението на сайта на библиотеката и ползването на информация, която ние предоставяме, нарастват постоянно. Има и такъв тип потребители, които са свикнали с печатната версия, за нищо на света не искат да ползват на дигитално копие. От днес двете най-големи читални на библиотеката са обновени с модерно осветление, щадящо очите. Това е изключително важно, защото всички, които четем, ние повечето сме такива, които четем, знаем колко усилия трябват, когато не е добро осветлението. Също повод да си зададем въпроса каква роля играе книгата и четенето в нашия съвременен живот. Голяма част от ценните колекции в Националната библиотека все още съществуват само на книга. Библиотеката планира съвместно с Столична община да включи София в Европейската дигитална база данни Европеана за културното съдържание на европейските градове.